Гласуваме за една Европа, в която почти не останаха европейци. Мечтаем за една Европа, която така и не стъпи при нас. Надяваме се на едно евро, което варят стотици хиляди нашенци, които избягаха. Купнеем в 21 век за елементарни неща, като пътища, вода. Пускаме SMS-и в кампании за човечност, за които държавата няма съвест. Живеем в страната, в която бедните все плащат най-много. Оцеляваме в държавата, която бе превърната в пустош. Дишаме въздуха на обречената от лакей свобода. Пред очите ни се надпреварват да се хвалят партийни велможи, кой колко осигурил и на които трябва да благодарим. Думи от хора, които трябва нозете ни да целуват, че ние сме ги пратили там, откъдето те искат благодарност. Хора, откъснали чувството на признание от сърцата си. Това е държавата преди поредните избори. А ето какво казват преди вота хората. Как няма да гласувам? Гласувам, разбира се. Аз отивам, аз е на град, гласувам. Ама защо? Те ще идват, а ние обяснят пак какво ще стане, какво ще го направи. Така е. Спаси ли Европа? Да, да. А как стъпи Европа тук? Как го виждате вие? Доволни сме, плащат ни субсидии, субсидии. Така е. А сега ще гласувате ли на европейските избори? Ще гласуваме, пак както гласуваме всяка година. Пак ще гласуваме. Ти много ми е такова. Какво прави един евродепутат според вас? Аз не да знам какво правят. Аз съм тук, цял ден съм вкъщи. Кога да ти кажа? Пак ще гласуват както преди. И че не влиза политиката, да, кое политиката. Колем не храни, само по избор. Гласуваме, какво да правим? Ще гласуваме, ама за кого ще гласуваме и ние да знаем вече. Защото шоко всеки си взима подписката и айде, 4 години ти забравя. Това са европейски избори, какво? Няма значение, европейски ли, български ли. Избора си е избор, нали ще печелят, че си вземат парите? Има ли значение? Знаете ли какво прави един европейски депутат, един депутат в Европейския парламент? Нищо не прави. Каквото им казват, това прави. Каквото им казват, това прави. Нищо не правят. Според вас правят ли нещо? Знаете ли какво прави един евродепутат? Какво прави един евродепутат? Еми, каквото правят нашите депутати тук, също какво друго, закони, куват закони, след ми ги разкуват и пак ги закуват и това е.